Така, здравейте хора, аз съм Кроби и това ще бъде първи епизод в наречения сервер на Boeing и целият екип от Evilcraft. И целият екип от Evilcraft е RectPvP и те го отвориха, мисля, че вчера има приблизително доста хора, така че за толкова малко време е стабилно. И окей, значи имате един безплатен кит, който съдържа 12 клавички, 12 дърво, 8 iron ingot, 10 wood, iron ingot, една potion consistence, един такъв меч и един кожен leader set. И да, ще взето като цяло това е. Така, микрофона ми отново съм се старя, защото просто уж беше хубав. Но предният се развали отново. И така, има дупка тук, за да може да скупите ранкове, но в момента мисля, че за това още SMS темата не е пусната. Но като пуснат, така смятам цялото да снимам, защото нали аз принципно съм си голям фен на Evilcraft и винаги съм следял всичките клипове, които са правени от екипът, най-често при Boeing и аз не знам при кой друг. При Boeing най-вече. Wasabi, между другото, започна да снима. Има си такова. Има си човека стабилни сабскрайбери. За някакво седи там за известно време. Като е приблизително малко. Има доста сабскрайбери. Ще ме килне. Така, сега ще направим ревю на сервера. Това е спаунът, мисля, че е качен като предния мап, който са си играли, хората са строяли, са трудили, си го направили като сервърче и са си го пуснали като сервер, да се разпространят развитието. И което е доста готино, защото те си го направили с труд и така. И така на рекичка. IP-то ще бъде в описанието, както и каналите на екипа повечето, ако не забравя някой. Ще има в описанието също. Wasabi все още не мога да намеря каналът, как се казва, но както и да е. Мамка му, трябва ми храна. Има цели безплатен кит Citizen, който е на 24 часа. И аз нямам храна, подявайте. Но както и да е. Там след като минете това е PvP арената, долу има дупчица, където може да се биете. И да, опа, това не трябваше да се случва. Аз не съм искал да бъдат екипа на Evilcraft, но едва ли някога ще се случи това да бъда прият. Тъй като сега не ми достигат сабскрайбери, но това наистина този канал, имам точно един клип. Го пуснах вчера. Имам стабилните 12 съба, но се надявам да имам повече. И като цяло това е горе-долу серверчето, като спаун говоря. И сега ще покажа ларвите, които са направени. 1-2. Така, да повече от вчера. Това е с Jump, Leather, видях. Това е Enchanted. Тук може да си енчантните различни неща, за да се развиете в PvP-то и битките с сервер. И да, като цяло свършим това, където бяхме. Lab Free, това не знам какво точно е, защото за първи път чувам такова нещо. Съм играл доста време Minecraft и да. Фриите, за да не се биете с... да, значи като трябва да кажем... да цъкате да кажем някакво PvP и например скачате два моба с двама и за да не оцелите вашия приятел пишете фрит и ника му и съответно защитавате да не се убиете по някакъв начин, да не се убиете тима.
на мястото на ник, да. Ако сте добавили някой, искате да се биете пак, т.е. да го махнете. Пишете отново същото нещо и по някакъв начин се връща командата. Да. Тук искате, ако искате да видите листа с приятели, които сте добавили. Тук friend list. И общо взето това тук е, ако искате да приемете покана за приятелство, да кажем, както вие сте поканили, да кажем Fritz и Ника, и той за да приеме трябва да пише Fritz Анахман. И по този начин той приема. И ако искаме да откажем, вече повторно, обаче този път пишем Аблехман, нали мога да изгледам някакво турско такова скеджем на газа. Що дома бяха банят за ексери. Половина не е труден. Кипа на Рекпифи полова, приятел игра половина не е труден. Да, добре. Разбрахме това. Никакъв лак няма, поне аз последно съм пил един от малко селери, които си вървя с Max FPS за лаптоп като моя. Добре, това е джампът. В момента знаете, че нямам храна и ще падам, така че не използвам полушанката. И за това общо ще бъде джампчето и ако го минете ще получите съответно някаква награда цяло. Съм много сигурен да е така, но се надяваме. И варпне да е тук. И джел ще ви покажа. Сега ще си мисля, че няма още, но ще проверя, защото съм бил вчера. Така варпне да е. Тук трябва да вървите така, малко да се повторите. И вие. Там. Уоу. Добре. Warp GL е следващия warp и последния ще бъде SMS и след това ще приключа видеото. Така, Warp GL. Значи като ви GL не, явно оставате тук, но не мога да мърте, не мога да пишете в чата и така. Warp SMS е следващия warp. Така, за да получите 190 points, за да получите 90 points, пращате SMS с текста RectB ник в играта, където се появява съм рандом, на номер 1092. Сумата, която ще ви вземе от SMS е 24 с ДДС. За да получите 190 points, изпращате SMS текста RectS си ника ви в играта на номер 1094 с 4 ще ви вземе 480 с ДДС. Тук за 40 points, тук е по-малко. За по 40 points пращате SMS текста ректа ник в играта на номер 1851 и ви взима 1,20 с ДДС. Така, за да получите 240 points, пращате SMS текста ректа. Така, това вече го говоряхме, мисля 96. Не, сме го дали. И то 6 лева. Така. Окей. Значи. Rounds. Rect за 90 points е Rect PvP. Fighter. Има бактъпа, емотиконките, 2 хомита. Така. За 240 points е Knight, който е Speed, Head, Near, Repair, 5 хомита. Така. Assassin е 480 points, има MC, Top, Repair, Out, Светен чат и 10 homes. Така всички имат такива ранкове, трябва да видим си така. Добре. Тук също едно информативно табло виждаме. Да, и това са айтемите, които може да се закупите с SMS. Армора, Full Armor сигурно. Така, да. За 240 points, Wordът е 90 points. Най-малкото или не 40 беше най-малкото. 1,20. 60, така. 90, значи 2,40 е с Wordът.
И болът е 90 също. 90. Така. Кое сме видяли? Да, Bedrock, значи се варя Hardcore PvP. Hardcore, да, защото няма никакъв начин не може да защита къщата, освен с Bedrock. Та да, по-удачно е и ви препоръчвам да се правите по-нататъчни координати от спавна, защото знаете, че има всякакви олигофрени, дето могат да ви влязат в къща, дори да е Bedrock, има си начини. Вие си знаете, но да, вие си знаете като цяло, защото аз ще се правя малко по-нататък на по-далечно място, на по-далечни координати от спаунът, защото много лесно се намират къщите и много лесно могат да ви грифнат. И да, цяло 128 Bedrock, което ще значи 2 стака, е 240 points, който е, давай по-подавам, и Golden Apples, 3 Golden Apples, силните, за 190 points. Така. Добре. Нещо друго. Нямам. Добре. Това беше хора. Аз бях Кроу. И още малко трудно да го казвам, защото все пак това е първи клип, който играе на Майнкрафт. И така. Wasabi, как ти е YouTube чанел? Сега забравихме. И да, това беше не, аз бях Кроу и чао.